Здравейте, аз съм Люци Стойчева, а вие сте с Trend of the Week. Тази седмица ще ви запозная с продуктите на Икаров, бранд с над 30 годишна история и опит в етеричните, растителните и билковите масла. Брандът е семеен бизнес и благодарение на това инженер-технологът Ивайло Пенков разработва по собствено ноу-хау чудесните им продукти. Сега ще ви покажа и моят топ 3 за лятото. Нека да видим какво са ми изпратили от Икаров. Първият продукт, за който ще ви разкажа, е антицелулитният серум на Икаров. Наистина страхотен съюзник в това да имаме едно прекрасно тяло, което да разходим по плажа. Много ми харесва, че този серум е подходящ за всеки един тип кожа. Намалява определено целулитът и така наречената портокалова кожа. Помага на кожата ни да бъде по-гладка и разбира се ни помага да премахнем излишните мазнини, които сме натрупали тук-таме през зимата. Нанася се с масажни движения и най-хубавото е, че ухая разкошно. Продължавам с тягащото масло за тяло на Икаров. То има хидратиращо, но и детоксикиращо действие благодарение на маслото от черен пипер, което съдържа. Отново е подходящо за всеки един тип кожа. Благодарение на този продукт можете да моделирате тялото си както вие пожелаете. А и както казах, подходящо за всеки тип кожа, така че всяка една ваша приятелка би му се зарадвала. Лято е, така че няма как третият продукт, който ви покажа, да не бъде подходящ за плажа. Това е маслото на Икаров, което е предназначено за един по-хубав слънчев загар. Този продукт не съдържа UV фактор, но можете да го поставяте преди слънце защитата на плажа, както и разбира се всеки ден преди да излезнете от вкъщи. Знаете, че и в градска среда кожата ни много често е изложена на слънце и можем да направим един по-какаов и по-красив тен, за който, признайте си, всички мечтаем. Това беше Trend of the Week за тази седмица. Ако все още не ми вярвате за силата на натуралните масла, то е защото не сте опитали продуктите на Икаров. А какво ще бъде актуално през следващата седмица, ще разберете, ако следите Trend of the Week. Последвайте ни във Facebook, YouTube, Instagram и бъдете тренди. Хубава седмица от мен! Чао!